За разлика от предишните 49-то Народно събрание, не може да се позволи лукса да не приеме критично важни закони, дори да няма правителство. Затова и аз свиках консултациите с парламентарните групи веднага след конституирането на Народното събрание, за да стане ясно тяхната готовност да поемат отговорност за съставяне на правителство, за приемане на бюджет и на приоритетните закони за страната и най-вече да имаме повече яснота за необходимата времева рамка за тези процеси. Искам да благодаря на партиите за тяхната диалогичност и откровение по време на проведените консултации и изразената позиция от множеството от тях, че ако следваме стандартен темп на конституционната процедура за мандатите и не се състави правителство, те няма да имат време нито да приемат бюджета, нито важните закони, а и ще пропустим постигнатият дипломатически пробив последните месеци за приемането ни в Шенген още тази година. И за да можем да наваксаме и да приемем поне най-важните закони, най-важните решения, парламентът има нужда от време. И силно се надявам, че този парламент ще постави на първо място интересите на българските граждани.